Здравейте! Днес ми е такъв ден за красота. Преди малко се каносах, запалих си ароматни свещи, отпуснах се, направих палачинки на детето и такива хубави неща. Относно отслабването има два начина. Единият, че през мъжката енергия. Там се случват всички видове диети, фитнеси, всевъзможни видове упражнения. Вие ги виждате непрекъснато млади, хубави момичета, които изобщо даже нямат нужда от отслабване, нали? Защото просто телата им изглеждат чудесно, непрекъснато ходят и тренират във фитнеса, поддържат се във форма и показват по някакъв начин, че ти също трябва да правиш подобни жертви и да се отнасяш така отговорно към постигането на добра форма и едва ли не, нали, това да си в добра форма е свързано с някакви ограничения. Не трябва да ядеш това, трябва да минеш на определен режим, който включва салата, месо, трябва да тренираш поне 2 или 3 пъти в седмицата и всичко е свързано с някакви жертви, ограничения, с нещо, което всъщност не ни е много окей. Или примерно, в много от случаите, нали, ние или го правиме под някакъв натиск, думата трябва не е много хубава думичка, особено за жени, и тя не води до добри резултати. Примерно след 2-3 дена вече ни минава ентусиазма или примерно обикновено, когато искаме да се включим в такова предизвикателство, търсим подкрепата на приятелка, за да не сме сами, за да има и друг, който да ни мотивира и да ни дърпа напред, защото знаеме, че ако остане на нас, няма да сме много сериозни. Защо не сме сериозни? Защото просто не е нашето. Защото всяка жена, която е над 40 години, вече не е силно мотивирана от тези, които са 20 годишни и които правят непрекъснато упражнения и показват колко е лесно. Всъщност след 40 не е чак толкова лесно. Или поне не е този начин. По същия начин с диетите. Естествено, че можем да правим диета. Ние сме достатъчно, как да кажа, отговорни и може да правим всякакви неща, но просто не ни носи никакво удоволствие, просто не е дълготрайно и същевременно и резултатите от това също не са дълготрайни, защото са направени през мъчението. Всъщност има и друг вариант, който е женския вариант. Женския вариант е обратен. Той е подобен на този, но си представяме нашата фигура, как искаме да изглеждаме, чисто визуално. Си представяме начина, по който искаме да изглеждаме. Залепяме си снимка на това, ако искаме да го гледаме непрекъснато и да имаме фокус къде да е съзнанието ни и какво искаме от нашето тяло. Може да е чисто визуално, да си сложим една снимка, на която се харесваме, на която сме в прекрасна дреха, чувстваме се весели, приятно ние да се гледаме, защото сме в точните килограми. Това е единия вариант. Другия вариант е представяме си фигурата, която искаме да имаме, защото абсолютно всеки знае как в момента ни изглеждат краката, а пък как искаме да изглеждат, или как в момента ни изглежда корема, а пък как иска да изглежда. И чисто на мисловно ниво ние си представяме и състоянието, и чувството. Чувството. Какво е чувството, което искаме да ни се случи? Защото в момента, примерно, се чувстваме подути, дебели, тежки, но спираме да си повтаряме това. Искаме другото чувство. Искаме чувство на лекота. Искаме чувството на това да се харесваме, да се движиме леко, да правим нещата леко, да ни заглеждат по улицата, да ни правят комплименти. Обичаме това да сме харесани. И не само от другите, и ние също да се харесваме. Това
За нас е изключително важно като жени, като самочувствие, като вътрешна увереност, че ние сме ценни, достойни да бъдем обичани, достойни за това и ние самите да а, имаме собственото си усещане за пълноценност. Това същевременно се случва през думата искам. Аз искам да изглеждам добре. Аз искам да стана отново такава, каквато съм била. Аз искам да си върна уния 20 години. Тогава, когато всичко е било леко, лесно. И това е женското. Когато сме в мъжка енергия, обикновено за жената е малко трудно, защото не е природа. Естествено, че тя е достатъчно отговорна и може да направи абсолютно всичко. И в графика може да се сложи фитнеса и така да направи, че освен да сготви за семейството, да готви и за себе си. Разбира се, че всичко е възможно. Но тогава идва малко повече, идва и на нагорно. Силата на жената е в мекотата. Силата на жената е в това тя да е жена. Нещата са изключително прости и затова обикновено, когато жената е в мъжка енергия, понякога напълнява. Понякога напълнява чисто физически, защото трупа прекалено много чужди емоции, чужди неща, чуждо бреме, твърде много отговорности, всичко е под час, под график, няма спокойствие или поне за да огрее навсякъде, не успява да балансира с спокойствието. И по този начин жената трупа килограми основно в коремната област. Другото нещо, което е напълняването всъщност е само симптом. Напълняването все още не се третира като заболяване, но има много по-сериозни заболявания, които са свързани с това жената дълго да живее в мъжка енергия. И това са си всякакви видове заболявания, които са на половата система и които, тъй като това е най-нежната система, която веднага може да бъде уязвена, обикновено са там заболяванията и всъщност работейки непрекъснато нещо на педал, нямайки време за себе си или бягайки от собствената ни природа, всъщност стигаме понякога до взаимоотношенията, примерно, да ни се развалят защото ставаме по-напрегнати, защото ставаме по-изнервени, имаме проблем с взаимоотношенията с околните. И другото, което е това, рефлектира върху нашето здраве под различни форми, като обикновено ние не си даваме сметка, защото отдаваме причината за твърде много стрес, твърде много работа, другите са такива, другите, примерно, не ме подкрепят, не ме разбират и не намираме истинската причина, а истинската причина всъщност е това, че ние сме в не това, което е нашето. Ние, примерно, сме твърде отговорни и не работиме това, което ни доставя удоволствие. Работиме с много бързо, много агресивно темпо, а не с по-нежно и по-лежерно темпо. Женската енергия, това е творческата енергия. Тя е свързана с по-отпуснато, повече се говори, всичко е такова малко как да кажа, нещата са по-лежерни, елемента на женската енергия е вода. И за това е хубаво нещата, които правиме, за да минават първо през нас, да работиме с нашето темпо, да ги усещаме и когато искаме да отслабнем, да не го правим по начина, който е общо приет за всички, с режими, с диети, с някакви сериозни, спартански лишения, натоварвания, по-скоро да минеме към вътрешния си глас и да слушаме тялото си.
да се отпуснем, да почнем да правим нещата, които ни доставят удоволствие и да търсиме отговорите в нашето тяло. Да търсиме отговорите на това как да отслабнеме точно с това, какво ти се прави, как искаш да ти се случат нещата, какво обичаш да ядеш, какво ти доставя удоволствие, как да намалим стреса. Я да видим сега, искаш ли примерно да направим нещо, което ти е, на теб ти е окей, с какво се зареждаш, примерно. И просто започвате малко по малко да си задавате въпросите, коя съм аз и какво искам. Тогава си мисля, че може би ще имате по-добър резултат относно килограмите и да обърнете фокуса не толкова към храната, а по-скоро към вас самата. Успех!